Здравейте, скъпи приятели! Много сме заедно с вашите въпроси. Този път една голяма серия от въпроси ни е изпратил Радостин Георгиев, които общо взето касаят развитието на всички отбори, какво можем да очакваме, каква е ролята на Джо Клир, на Роди Бърни в възхода на Ферари и какво можем да очакваме и от Red Bull, и не на последно място темата Уилямс. Възможно ли е изобщо Уилямс да стигна там, където се очакваше, че ще са тази година, именно поне да са по-близо, да са втория по сила отбор след екипа на Мерцедес. Онова, което ми направи впечатление в така последното ми пътуване в Китай на формулата, при две срещи имах с Роб Смедли, и той каза, че отбора наистина е разочарован от това, че отново е трети, защото миналата година в голяма част от състезанията пред тях, освен Мерцедес, беше Red Bull, сега Ферари, и че търси обяснение за всички пропуски, които са направени. Набрах един материал за списанието по този повод с разясненията му относно проблемите, които автомобил има с гумите, аеродинамиката. А що се отнася до голямата тема? Дали е възможно Уилямс отново да се върне там, където беше в началото на 90-те години? При положение, че нещата във Формула 1 в момента са така обвързани с финансирането и с изследванията и с развитието, честно казано, аз не съм голям оптимист, че без по някакъв начин да се промени финансирането на Уилямс, т.е. то да нарасне значително изведнъж, отбора много трудно би могъл да постигне предишните си успехи. Освен това, използва в крайна сметка и задвижваща система, която има и друг отбор, който е фирмения на производителя, тъй че за мен нещата действително много трудно могат да се променят. Както беше казал Рос Браун на борда на Мерцедес, с бюджета на Уилямс ще имаме резултатите на Уилямс. Ако искате да бъдем световни шампиони, трябва да имаме бюджета на световните шампиони. Така че нещата са такива, каквито са. По отношение на Red Bull и на Renault, мисля, че коментирахме няколко пъти, те позагубиха посоката, в която просто трябва да развиват задвижващата си система Renault и Уилямс, и Red Bull като пакет. Нещата при тях не бяха намерени като проблеми от миналата година, които да бъдат решени така, както се случи в Ферари. Ферари бяха абсолютно наясно какво трябва да променят, за да тръгнат в правилната посока. Да, окей, при Рено и при Red Bull, независимо че уж връзката между тях е по-добра, всъщност се тръгна в няколко различни посоки и резултата е налице, но пак казвам, ресурсите са такива, възможностите са такива, че в съвсем обозримо бъдеще всичко ще започне да се подобрява и да си идва по местата, защото няма как да е по друг начин. При Макларен мисля, че много говорихме, при Ферари нещата се виждат като позитивно развитие. Мисля, че при Уилямс ще има позитивно развитие, но пак казвам, ограничените ресурси са ограничени ресурси. Много трудно биха могли да бъдат решени всички проблеми, и особено в рамките на един сезон. Да, до година, ако се появи една някаква по-добра идея, по-добра аеродинамика, автомобила се получи по-добър от старта на сезона, нещата биха могли да тръгнат, но пак казвам, трудно ще бъде да победиш отбори, които имат два пъти по-големи средства от теб. Писахме за това в миналия брой на списанието ни. Бюджетите на отборите са много, много различни. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.